То на мене ми не стигат. Нема такива. И добре да ги разпределим, защото днес да са празни, по-добре ги разпределиме тогава на всичките поравно. Добре, нямам се. За мен е по-добре така. Записанието е по-добре. 70. Абе стига, бе. И триъгълник ето там. Гледате. Се оправдава, ей. Кой бе? Боингите за... Да, бе, няма страшно, бе. Не е опасно това. Брои да видиш дали са толкова, дали са 10. 74 празни. Ние сме 7. Значи закона казва, че не може да се пипат. 70. Добре, е. Казвам ти. За съжаление се убедих. Е. Има много. Четиридесет и две. 68. 51. Значи няма да работиме така. 68. Значи няма да работиме така. 68. Чакай спи, какво ти е? 68. Ние просто ги разпределяме. И добре, ама тя 42. точно драска по бюлетина. 68. Не подкрепям никого. Имаме. Няма сигурно. Това не съм съгласна. Давай, ти напред. Значи може да ме грее, а може и да ме не грея. Така, давай. Давай. Затова не ги харесвам те тия на нашите... Като няма, слагай си го изтова. Искам както си. Слагай си го изтова, бе, човек. Това е Само, гледай само. път някой ще... Само преференции. 102. 102. Каша не е. Така, дай. Значи не съм съгласна. Да. Аз не съм съгласна. Давай. Нямам нищо лично, не искам просто. И 3. Дай. Тук няма. Ека, няма стави. Стави. Защото съм го Той видяла, девет. но обичам така. Пусни химикалката, моля те. Така. Тук всичко за 108. Да, всичко за 108. Теле, взимай ги теле. Всичките са с равни права от тази комисия. Само я къде съм началник. Писали 111. Колко пъти? Не съм. 108, 111. 108 3 пъти. Не е така? Дай пак. Тук е дошло 1-1,